Чакай, сега ще пробвам да ги изпревара. Владо Тричко. И файда, че ги изпреварих. Същата работа. Ей, тук миналия път как ми хлъзна на тази маркировка. Беше много забавно. Еви го майката направо. Всички са излезнали днес. Още едно нещо, заради което изпреварваме често. Аз в момента се пържа. Буквално се къпя в собствен сос. И като караме с 40-50, не помага. Другото нещо е, че и мотора ми играе под газа и на краката. И да, не е много яко. Много е важно при спускане да не ви отива цялата тежест върху ръцете, а да стискате с краката, ако са ви здравички. Не, че кой знае какъв голям проблем да ви пада тежестта и върху ръцете, но прави завоя по-труден. Тук може да изпревариме. И пак при спирачките също стискате с краката, гледате да не ви падат тежестта върху ръцете. Тук още един път мога да изпреварим. Тук какво правим? Ще намаляме. Сменяме предавка, малко късно. Тук ще изпревариме. Натискаме мотора с лека спирачка. Поздравяваме колегата. Предишния завой буквално си го бях изправил. Ако не си бях свикал на мотора, щях да се пребия много злобно. Първата ми катастрофа беше подобна, защото не знаех как да използвам спирачките в завоя. И беше буквално all shit момент. Разликата е, че сега не се вдървявам на мотора и мога да си го контролирам нормално. Другата ми грешка на предишния завой беше, че също не си изнесох цялото тяло, а само горната част. Еволата. Тук се изнесох, що годе е добре. Това е тази лястовица ли, какво е? Това майка. Тук какво става? Не виждаме завоя, не виждаме спирачки. О, виждаме, тракторията ми беше зле. Но се справихме. Нема ядове, накланяме. Всичко точно. Карам и с нормална скорост. Нито прекалено ниска, нито прекалено висока. Като цяло си спазвам моето си темпо. Не гледам да се силя.
си рисковано. Тук нещо се е запалило. Пак бе, има нещо е капало по асфалта. Знам си аз. Какво става? Не виждам завоя, виждам. Малко късно превключих. Става. Тук принципно има чакъл понякога. Даже почти всеки път като съм минал си има. Тук нещо си капе, да, определено. Някоя масварка. А дали не е от това пред нас? С Ситроенчето. Ако се разхладим, серово намаляме. Тук е малко кофти завоя. Миналия път един авер го изправи. Тук е населено място, ще намалим. Да не надуваме главите на хората. Излизаме. Този завой е малко шибан. Да видим дали съм научил нещо от ония ден. Горе-долу стана. Малко ми подръсна и ще изпусна завоя. Така цяло да, една дупка да има и може да стане велята. То като цяло не знам, имам чуш, че и като давам газ нещо не е как трябва. Доста често ми все едно се дави. Е много странно. Да. Още не съм научил добре завоите и как да им влизам на всичките. Ала е добре. За това темпо бих казал, че е бомба.
Имам малко проблем, когато си изнеса тялото. Сега примерно. И като трябва да намалям, не мога да се стисна хубаво с крака, за да станат красиво нещата. Той като цяло не трябва много, просто не съм свикнал на техниката и не съм уверен в себе си. Тук пак доста кофти се наклоням. Поне аз така мисля, да може би всичко да ми е в главата, къде да знаеш. Тук пак малко. Ако бях с 102-30, можеше да ги спра това завой. Като цяло хората си мислят, че карането на мотори е супер лесно. Да, лесно е, ако не караш като тия колездачи, човек много мраза като карат по средата на платното. Не се удържа. Това вече се получи. Почнах да посвиквам. Тук настъпих линията, можеше малко го натисна повече мотора. Той тук с тия храсти е малко шит. Тази дупка направо ще ме изхвърли. А тук беше пещерата. Мисля. Или се лъжа? Да, лъжа се. Къде? Тя има още до нея. Да бе. Тук беше. Не се лъжа. Тук миналия път косиха. И аз не знам колко косиха, нищо не са окосили. Тук мисля да спра леко. Да си почина. Ако има място, да. Няма.